се е мрими, имаш мъж, Исус. Само не съм сигурна. Не вън протобиена за вън с министрите, много ще бъде ти радиенът на тира. Унда двия ти кута те мрен ти. Се мазвил на ти кута те мрен ти. Пък я нукаш къде диеш. А що? По баба и псещ. Пса. Ти е би се донна тъкта чещи. Па? Елай си голиш и ни вайска. Оу. Що ти му ви пасте? По законниш кон груа е бас бури. Я. Та не е да буриш кон бас груас. Вара се кушаш ме рънсиш. Пса на растин тон кушаш ме рънсиш. Ti do të më falësh në që fëse të kam munduar për dashur. Si ishte fajit? Do shte ishte fajim? Ndo shta si ishte faj askujt. Ti do të mbetesh për mua një shok i mirë.